Искаш ли да разбереш с каква любов и грижа Бог спасява човека? Бог казва: никой не знае, че причината за повтарящите се Божии напомняния и увещания е тази, че Той е приготвил в своите ръце невиждано досега бедствие, което плътта и душата на човека не могат да понесат. Това бедствие е наказание не само за плътта, но и за душата. Трябва да знаеш това. Когато Божият план пропадне и когато Неговите напомняния и увещания остават без резултат, тогава каква ярост ще отприщи Той? Тя ще бъде такова нещо, което никое сътворено същество досега не е изпитвало и не е познавало. И за това казвам, че това бедствие е без прецедент и никога повече няма да се повтори, защото Божият план е да създаде човечеството само един път и да го спаси само един път. Това е първият път и това е последният. Ето защо никой не може да разбере усърдните намерения и пламенното очакване, с които този път Бог спасява човешкия род. Бог вече тихо те зове. Ще откликнеш ли? Добре дошъл, дошла да кликнеш на линка в началната страница и да се присъединиш към групата.